Здравейте и добре дошли в канала на ReviewBox. В днешното видео ще направим интересно сравнение между фритюрника с горещ въздух и традиционната фурна. И двата уреда имат своите уникални предимства, които могат да направят вашето готвене по-лесно и по-ефективно. Нека разгледаме как всеки един от тези уреди може да ви помогне в кухнята. Ще споменем ключови аспекти като скорост на готвене, икономия на енергия и гъвкавост. Абонирайте се за нашия канал и да започваме. Нека първо се фокусираме върху трите най-важни предимства на фритюрника с горещ въздух. Защо този уред може да бъде по-добър избор от обикновената фурна? На първо място е скоростта на готвене. Този уред не само спестява време и енергия, но и предлага по-здравословен начин на приготвяне на любимите ви ястия. С фритюрник с горещ въздух можете да приготвите картофки за около 15 минути, докато фурната изисква поне 25-30 минути. Второто предимство е икономията на енергия. Използването на един от тези фритюрници може да намали потреблението на енергия с до 50% в сравнение с фурната, което прави уреда изключително ефективен и приятелски настроен към вашите сметки за ток. И трето, готвенето с този уред предлага повече ползи за здравето. Фритюрникът позволява готвене с много по-малко мазнина в сравнение с фурната. Така можете да водите здравословен начин на живот, без да жертвате вкуса на любимите си ястия. Сега нека разгледаме предимствата на традиционната фурна. Първото голямо предимство на фурната е нейната универсалност. Фурната може да се използва за печене на хляб, пици, кексове и дори за бавно готвене на месо. Това е нещо, което повечето фритюрници с горещ въздух не могат да предложат. Следващото предимство е капацитетът. Фурната предлага значително по-голямо пространство, което е идеално за готвене на големи количества храна, особено когато приготвяте ястия за голямо семейство или за гости. Третото предимство, в по-специални случаи, е равномерното готвене. Фурната разпределя топлината по-равномерно. Това е от съществено значение за перфектното изпичане на сложни рецепти като суфлета или сладкиши. Консумацията на енергия също се различава между двата уреда. Ако обмисляте покупката на фритюрник или просто се чудите кой уред е по-икономичен, ето какво трябва да имате предвид. При фритюрника с горещ въздух се използва технология, която обгръща храната с горещ въздух, за да я приготви бързо и с малко или никакво олио. От друга страна, обикновените фурни работят чрез излъчване на топлина от реотани, разположени отгоре и отдолу. Фритюрниците с горещ въздух обикновено изискват по-малко време за готвене и по-малко енергия, тъй като достигат до желаната температура бързо и запазват топлината ефективно. Според изследвания, този вид фритюрник може да използва с до 50% по-малко енергия в сравнение с фурната за същото време на готвене. Например, за да сготвите 500 грама картофи, фритюрникът би използвал около 150 вата енергия, докато обикновената фурна би използвала около 300 вата. Тази разлика в консумацията се натрупва и води до значителни спестявания на домакинството. Ако средно харчите с фурната 100 лева на месец, то с един от тези малки уреди ще харчите само 50 лева. Като цяло, изборът между фритюрник с горещ въздух и фурна зависи от вашия начин на готвене, както и нуждите на домакинството. Но ако искате да спестите време и енергия, фритюрникът може би е правилният избор за вас. Ако обичате да експериментирате с разнообразни и сложни рецепти или често готвите за повече хора, фурната предлага достатъчно капацитет и възможностите, от които се нуждаете. С нея можете лесно да готвите няколко ястия едновременно, осигурявайки равномерно готвене и перфектни резултати за всеки вид храна. Фурната е незаменима при приготвянето на големи печива, пици или когато вашите кулинарни умения изискват повече от просто пържене. Благодарим ви, че ни гледахте! Ако нашето видео ви е било полезно и интересно, не забравяйте да се абонирате за нашия канал за още съвети и трикове. До нови срещи!